Да обявим наградите. Както ви казах, нито ни е било лесно, нито ни е било някакси удобно да решим как ще бъде. Ние леко, така да се каже, си направихме едно удобство. Решихме да разделим голямата награда на първа, втора и трета. Въпреки че имаше протести във Фейсбук, пак ли ще делите наградата? Аз ще обясня защо го направим. Делиме наградата, защото е важно да бъдат отличавани силните книги и добрите поети и да няма усещането, че видиш ли по някакъв начин другия, който не е награден, е по-малко стойностен. Не е тъй. И така, трета награда. Не. Какво? Не. Какво? Не, пред номинираните, моля. Всеки номиниран искам да прочете по едно. За мен, уважаеми приятели, вие също сте жур. Ако вие прецените, че някой от номинираните заслужава награда, аз ви гарантирам, веднага ще го включа и утре ще му бъда направила такъв лист и съответно ще му предвидим сума. Така че аз много държа да бъдем честни до край и много моля, ще чета един по един номинираните, всеки от тях ще казва по едно стихотворение. Много държа хората, които обичат поезия, да имат думата, да не са само слушатели. Но това ще стане накрая. След като прочете номинираните, чуете по едно стихотворение, обявя наградените, тогава всеки от вас може да се изкаже, кой заслужава допълнителна награда. Награда на публиката. Добре, номинираните. Аксения Михайлова, Смяна на огледалата, издателска къща Жанет 45. Малко ме затруднява, защото сега трябва да ги ровя. Те ми плава че? Да. Ма моите не са така наредени. Аксения, заповядай номинацията. За мен поезията е нещо, което прилича на Коледа, да обединява душите, обединява празника и го прави по-красив, нека Коледната звезда. Така, на трапезата ти бъде.